И тъй в закачки, с реклами по средата и скандали, минават покрай нас войните нови. Като забава гледаме на кой какво са дали, какви ракети и какви отрови, с показност, с живи кадри от войната, човешкото отнеха ни екраните. Съвсем не чувстваме в нас вината и не усещаме ни болката, ни раните. Душите ни са някъде изпити, кристални чаши, счупени след тост, телата ни провиснали, премити и тлъсти над умекналите кости. Геройските истории ги няма днес. Човешките истории са само кадри. Геройствата не будят интерес. О, Домине, ще каже някой. Падре,